емоционален, който вложи повече сърце, той ще победи. ЦСКА ли вложи всъщност повече сърце в този матч? Как изглеждаха нещата отвътре? И бих казал, че единствено с изключение на третата част, първото полувреме цялото и четвърта част, ние показахме повече сърце и биткаджийство. Естествено, третата част те показаха една идея по-добре и затова имаше и този спад в нашата игра. Страхотно е, това е за първи път вечето дерби, аз да участвам за моя любим отбор ЦСКА и съм много щастлив, че ги победихме. Чисто баскетболно с какво превъзхождате днес? Аз го казах и преди мача, когато дадох интервю, че чисто индивидуално имаме много повече изпълнители и наистина много добри играчи. За нас единственото, което ни липсва, е повече време да сме заедно, да тренираме и да се сработваме, защото реално погледнато този отбор, който днеска видяхте, може би сме били заедно общо от началото на подготовката 5-6 дена. Колко ви липсва Ковенци, Петков и Маркъс Хамон от този матч? Естествено, че ни липсваха много, защото когато те са с нас, агресията е много по-голяма, ротацията е по-голяма и наистина на другите отбори ще им е много по-трудно да подават топката, да изнасят. Това матч за една седмица, сега да посетим от тези матча с Черноморе. Какви са очакванията за него и лесен противник ли е Черноморе? Черноморе никога не е бил лесен противник. Те винаги са били опасен съперник. Аз съм играл там, знам какъв е менталитета на самия отбор и на града. Така че надявам да ги победиме. Играме в къщи, ще е хубава домакинска победа, живи здрави и гледаме напред да се подобряваме.